Това е най-големия модел на Мерцедес. Ако си търсите 7-местен автомобил, реално това е вашата кола семейна. Ако имате много деца, искате широк автомобил, има достатъчно пространство да седиш в нея. След това тук имаме нормален втори ред седалки и изключително лесен достъп до третия ред седалки. Всичко става автоматично с натискане само на един бутон и сте вътре. Няма значение дете ли е, голям човек ли е, нормално се събира. След това имаме много лесно връщане обратно. Връщаме си я колата без никакви проблеми. Натискаме си и всичко е готово. Вратите се затварят сами. Ето. Имаме тук също факел. Ето. Не се налага нито да трескате вратата, нито нищо. Също и за шофьора имате всеки видове екстри. Като почнем още с влизането на колата, имаме мемори на седалката, настройва се, волана също, нагоре, надолу, всичко е електрическо, нищо не се нуждае да правите. Седалката се настройва, тук има множество функции за настройка.